Как казваме здравейте на хората? Хай, Скутарачета! Значи вече можем да започнем официално и правилно интервюто. Така. Ти направи най-вкусната торта за 3 години рожден ден на Вей Про, розова като мен. Какво беше вдъхновението? Елате дей! Ами аз много харесвам Vapor Pro, затова много се вдъхнових като поръчаха торта от мен и вложих много сърце, така за 5 годишната още по-велико нещо, защото това беше скромно за мен. Нищо, сега с годините все повече и все повече ще покажеш от твоята ярка личност. Както и си облечен днес, какво те вдъхнови да се облечеш така? Ами аз като дете исках да бъда чалга звезда, затова така искам така да изпъкна. Да си в джаза. Да, да съм джаза, да съм готин, да блестя. И сега, за да блестиш още повече и да си още по-готин, един подарък от новото секси, за да си прекараш лятото още по-хубаво, отколкото си го прекараш, защото съм сигурна, че си го прекарваш много добре. Почивки, това, онова, ние всичко виждаме. Много ме следите вие. Аз много обичам да си живея живота, обичам да ми е спокойно, да ми е готинко, затова. Затова кога ще ни откараш на почивка от новото секси? Когато кажете, аз съм на линия. Добре, значи пишем си, разбираме си и отиваме. Точно така. Винаги съм готов. 24/7. Супер, разбираме се. Да.